Русенският университет започва работа по проект за енергийна ефективност. Ще бъдат обучени 300 общински държавни служители от 11 общини в Дунавския регион, както и менеджери, експерти и лица, занимаващи се с разработване на проекти по енергийна ефективност. Дейностите са основно обучителни по проекта, има и консултантска дейност. Като обучението е предвидено в 11 теми, всяка от темите е с хорариум 6 часа. Ще бъдат обучени 300 общински, областни служители, експерти. Интересът към този проект е голям. Аз ви споменах в началото, само от Разград, където започваме на 20-те, са записани около 45 представители. Тук става дума за общински служители, служители от област Разград, става дума за директори на различни училища, на болници, на всички тези, които имат отношение. Проектът включва и запознаване с законодателството в областта на енергийната ефективност. Обучението ще продължи до края на април.